Ватни сте, садизъм. Сега ще ви разкажа една история за спящата красавица. За разлика от приказката за спящата красавица, историята на комика Сашо Христов е тъжна. Проговаря късно и първата му дума не е мамо. Помни само служителите, които се грижили за него в институциите. За баща си не знае нищо. Той изостави още бременната си жена и повече не се връща. После го остави и майка му, защото не може да се грижи сама за него и за двете си големи дъщери. Ако има нещо да се играе трудно, това е ром и пиян човек. Правиш го невероятно, наистина. Наистина. Страхотен си. След като слиза от сцената на шоуто „България търси талант", животът на Сашо се преобръща. Една от сестрите му го вижда по телевизията от Гърция, познава го и се свързва с него. Просто неописуемо това, което се случи по време на разговора с нея. Като турска сапунка, точно така ми се случиха нещата, което аз много се радвам. Сашо научава, че е роден в Коинаре. Там сега живеят неговите баба, дядо и една от сестрите му. Минути след появата му на екран, в Коинаре се разнася малвата, че внукът на Илия и Емилия се е появил. Доне един мой първи вратовчет и вика: "Снощи показа Сашо." И аз се раздрева. Познали сте го, той толкова прилича не само на мене, а ми прилича на майка си. На следващия ден по телефона от Гърция се обажда и внучката им. Вика: "Бабо, пили си лекарствата?" Викам: "Пила съм." "Ще ти кажа една радостна вест." Викам: "Каква е тази радостна вест?" "Открихме Сашко." Аз съм пищела и съм се радвала, защото сме открили детето. Много щастлива бех. Много сме се радвали, а па майка му така плакала, нямам думи. Близките на Сашо го търсили през годините, но без резултат. Дори смятали да пуснат обява във вестника. Тя ми не дава. Няма да пишеш във вестника за детето, той ще се обади. А рано, късно ще се обади. И наистина се обади. Никога не съм мислила, че няма да го видим вече. Винаги съм била с мисълта, че рано, късно той ще дойде тук. Ще се появи. Скоро след края на шоуто Сашо се среща с семейството си за първи път и за първи път прекрачва прага на родната си къща. Това е в къщи с майка ми. Тя си беше дошла тогава от Гърция, за да ме види специално на Гергьовден. Това е баба ми. Всъщност снимките са много размерни, защото вълненията бяха големи. Дядо, това е дядо. Той получи лек инсулт от вълнение, като се видяхме, но се оправи, което е най-важното. Сашо вече разговаря с близките си редовно по телефона и по скайп. Здрасти, бабе! Здрасти, Пиле, здрасти. Как си, бабо? Много съм добре и съм щастлива, бабо. И аз съм много щастлив. Искам, като свършите училище, да направиш всичко възможно, ние ще пратиме пари, да дойдеш за панаира. Мога да дойдеш и по-рано. Сега съм му обещала, като поправя да взема преждата, ще му оплета фанела, горна, пуловер, елече иска, юрган иска, с вълна. И като дойде, в момента му плета чорапки вълни, като дойде да се вземе, да си ги вземе. Сашо не се сърди на майка си, че го оставила в дом. Смята, че тъкмо трудностите са го направили добър човек. И мечтае да стане известен с таланта и упоритостта си. Вече има и семейство, което да му дава сили. Като казвам майко вече на истинската си майка, се чувствам много така сигурен. Нещата, които ми казват, добре ли си, защото на доста мои приятели майките им се обаждат и аз казвам, кога моята майка ще ми се обади да ме пита как съм, добре ли съм, въобще липсва ли ми нещо. Много по-различно се чувствам, като казвам майко на майка си. За мен беше много нещо като дар от Бога, нещо като заслужена награда. За тази сутрин Мария Савкова, BTV.